и на обикновените граждани. Вчера имаше такъв случай в София. При преследване десетки километри кола с полска регистрация беше спряна. Информация за вчерашният случай сега от Наталия Николова. Тя е окръжен прокурор на София. Госпожо Николова, здравейте. Здравейте. Кажете ни, къде е засечена първо колата с нелегални мигранти с полска регистрация? Първоначално автомобила е преминал в района на Траянови врати на автомагистрала Тракия. Движил се в посока Бургас-София. Автомобила, както казахте, е с полска регистрация. При опит да бъде спрян, същия е продължил движението си по магистралата в посока София. Последване от полицейски патрул. В района на мотел Ихтиман също е направен опит да бъде спрян, като непрекъснато е следван с звуков и светлинен сигнал, което, разбира се, на по-късен етап се потвърди и от сирийските граждани. Продължил е движението си с доста висока скорост, като на места камерите са го засекли с скорост от 170 км в час. Продължил е по край Враждебна, посока Божурище. Навлязал е в територията на град Сливница, където също се е движил с доста висока скорост. И е продължил посока Драгоман. В края на град Драгоман под подлеза е слязал от паважния път и е тръгнал в улица без изход. Автомобилът е следван непрекъснато от полицейски патрул, но на разстояние, тъй като във вчерашния ден е било мъгла на магистралата. Освен това се е движил и с доста висока скорост. Кажете ни колко души е имало в колата и каква е тяхната националност? В автомобила е имало водач полски гражданин с пътничка полска гражданка. А в багажното отделение и на задните седалки, които са били бутнати напред, е имало 10 лица от мъжки пол, самоопределящи се като сирийци. Бил ли е пиян или другиран шофьор, защото се появи такава информация? След като установен... Да, шофьора е, след като е открит, тъй като се е опитал да се скрие в близка канавка, е тестван за употреба на алкохол и наркотици. Алкохолната проба е отрицателна, но е отчел положителен тест за амфетамин, за употреба на амфетамин. Откаран е в спешната помощ Драгоман, но е отказал да даде кръвна проба. По някакъв начин били ли са агресивни спрямо полицаите вече при самото задържане? Въпросните шофьор и спътник поляци. Не, не са били агресивни. Полякинята е била в близост до автомобила. Полския гражданин е бил на малко по-далечно разстояние от автомобила. Не са оказали съпротива, но, както вече казах, при звуков и сигнал и светлинен сигнал не са се подчинили на нито един от тях на такова разстояние от Траянови врата до Драгоман. Нека си обясним обаче следния факт. Все по-често виждаме чуждестранни граждани, които шофират автомобили с нелегални мигранти. Защо според вас? Ами защото желаят да изкарат определена сума пари с превозването на граждани от Република Турция към Западна Европа, като пътя им преминава през България. Тези полски граждани при вчерашното разследване е установено, че са влезли на територията на България на 16 ноември, но са били трима и са се настанили в хотел в град Ямбол. Към момента са проверени хотелските стаи. Там е намерена техника, както и част от оборудването на Шкодата, с която са били. Кажете ни, тези хора имат ли някакви криминални регистрации? Имат ли криминално досие? Те са чужди граждани. Това ще го установим чрез изискване на съответната информация от компетентните органи.
Към момента обаче в стаите им в Ямбол са намерени документи, които приличат на присъди, но следва да бъдат преведени по официален ред и тогава бихме могли да кажем със сигурност, осъждани ли са или не. За финал на нашия разговор, какво показва вашата равносметка? Има ли увеличение на случаите в последните месеци на задържане на нелегално преминаващи през страната на окръг София? Да, последните около 3 месеца имаме значително завишаване на мигрантския поток. Мога за пример да ви дам, че само за последните по-малко от 3 месеца са образувани 135 досъдебни производства за такива престъпления, като вече имаме около 90 осъдени лица за така нареченото каналджийство. Повечето от хората са чужди граждани, които превозват чужденци. За това и апелираме за по-високи наказания, което... Такива наказания поискаха и част от представителите на политическите сили. Дали това ще се случи, следим темата. Продължавам обаче да говорим и вътре за системата на МВР, където